Анатолий? Да, Ай, стига. здраво, това си. Аз за лана... Ай. Добре ли сте, хора? Стига. Тръгваме да търсим проблеми. Къде човек? Спокойно надолу, сме се надолу. Ама не бе, много се наклонуе. Ами не е толкова много. Аз им Сега се ще чуда... наклоним наобратно малко. На два крака сега ще се дигнем. И сега едната гума във въздуха. Па ти... И преди не идвам повече тук. Що бе, какво му е? Не, бал съм ти така. Аз имам пенсия да ям. Аз се кефа. Къде минава? Това ако си измества Аз съм минавал тук просто из това. Знам, че е широко. Това ако си Първия измества... път ми беше страх. И сега пак едната гума, хоп, виж как се клати. Сега едната гума отлепена от земята.